Ще говоря като заместник писател на Националната занаятчийска камара на България и като участник в ръководството на Камеоделската гилдия в тази камера. Казвам се Димитър Антов. Ще говоря за проблемите в гробищните паркове, по-скоро проблемите, които идват от скитащите ромски банди, цигански банди, които правят труден живот на гражданите, дошли там като опечалени, а и отнемат бизнеса на камеоделците, които обичайно работят в гробищните паркове, изпълнявайки надгробия. Този проблем не е от днес, не е от вчера. Близо 20 години водим битка с тези цигански организации, структури, кога успешни, кога неуспешни. Те рекетират опечалените. В нашата култура е прието да се отива на няколко седмици в гробищния парк, човек да се срещне с спомена за роднината или близкия починал, да си направи на сметка, опечалените понякога скърбят, тървят, плачат. И в същото време край тях се появяват едни мърлеви мазни цигани, които им предлагат сделка. Обикновено сделка се прави, когато и двамата участници в сделката са в адекватно състояние. В гробището няма как опечаление плачтия за починалото му дете или родител да бъде равноправен в една такава сделка. Затова и наредбата на гробищата е решила, че там няма търговска дейност. Там е забранена търговска дейност. След като свърши своята церемония опечаление, може да излезе и да влезе в която и да е камеоделска работилница и да поръча услугата, която иска. Не се получава обаче така. По-голяма част от услугите се предлагат вътре в гробищните паркове от тези цигански групи. Явно те се хранят добре от това. Никой от тях не е добър камеоделец, много от тях въобще не са камеоделци. Били са преди това семкажи или някакви други търговци, продавачи на откраднати вещи. Но те се представят за камеоделци, някои от тях са обзавели с баджове като служители на общината и казват, че те са легитимните, дето ще правят паметници, дето ще правят услугите на гражданите. Стига се до положение, че на възрастните хора направо се упражнява рекет. Този рекет е равностоен на рекета, който правят телефонните измамници. Само, че там при телефонните измамници държавата успява да се справи, а тук в гробищните паркове, където има и други икономически интереси на хора от подземния свят, явно имат добро лоби, защото много трудно се борим с тези хора, с тези престъпници. Оставете, че наш личен интерес е в това, че минавайки пред нас, те вземат нашата работа, която се полага да се изпълни от професионални камеоделци с квалификации, с майсторски свидетелства. И тази работа често я изпълняват изключително неграмотно, изключително некачествено и на цена, която е пъти повече от тази, която би взел нормалния камеоделец. Гражданите са ощетени, ощетени сме ние камеоделците. Затова се борим активно срещу това поведение. Стига се до положение, че те се опитват, циганите се опитват да кадрува с гробищата. Имаше време, когато шефове на гробищни паркове бяха сключили сделка с такива ромски фамилии, те си бяха разпределили гробищата на парцели и си даваха процента на съответният шеф. Сега не е така, благодарение на дългата битка, която водим и с, да признаем и с помощта на съдействието госпожа Фандъкова, която отдели средства и се даде условия да се, поне да се намали тази престъпна практика. При след това тези хора се опитват и сега има натиск върху работещия сега директор госпожа Божичкова да се уволни, да си поде оставка, да се назначи удобен на тези хора от подземния свят и на циганските банди човек. Ние не трябва да допуснем това и сега е момента и ние камеоделците, а и граждани, които слушат това, което говоря, да изразим силна позиция, да кажем, че не искаме да продължава така. Не искаме някой да ни рекетира да живее за наша сметка. Не е честно така.